Здравейте хора, аз съм Иво. Днес ще играем Майнкрафт и този год му в много мъдразни вече. Тук от малката ми къщичка стана... Ето я. Но се шегом не това. Това... Тук горе имам една лавка. Някакъв... Аз построих лавката. Те явно са сложили ценици. Баница 499, те сложили са, бе. Кой това парченци баница или цяла? Ялка 1.99, пиле 2.99. Кой мач тук? На баница ще взема да изям. Хапвам си баничка. Да не метнах баницата някъде. Метнах баницата. Това е тази мама, бе? Ламичка. Супер. Бребе, не може ли да я сделах? Не даш ли? Хора, ходих до ада. Изфармих толкус. Останали я направих туи. И тук е мама и тук е пуми. Какво става пуми? Тук ми е малката спалня отвънка. И тук ми е библиотката. Библиотеката, да. А тук ми е великата колекция от боядисани овце. Не знам, че са само събрали там. Сигурно са на някаква среща за овце. Тук имам асансьори нагоре, дай да ви... Сега ще видите какво е. Тук има горе надпис ковачница. Тук имаме на ковални, тук пък имаме станции за маги. Тук имаме не знам какво е това. Това какво е? Домен на пещ. А тук е сигурно за печене на руди. Тук имам за поправяне на разни неща. Ето, примерно, ако имах още една диамантена кирка, ще да ги сложа ей тук. Ще да сложа още... А, тото и леко поправя. Ето. Той лекочко поправя с една миниатюрна чердичка. Ако добавите още една кирка, ще стане по-голямо. И сега хора, ако се чудите тук, защо няма надолу, не се чудете повече. И тук се слиза, надолу. Ох, че боли бе. Обе. Оп, качвам се. Така. Тук не съм сложил такова да ме издига нагоре, защото пробвах и не стана нещо. Тук ми и кулата до камбаната. Сега сливаме вече. Трябва да спим скоро. О, прибивам се. Чупя си краката. Запържих си краката, хора. Ето. Изпържих си краката. Заспин, за заспивам, че... Добре, сега слизаме долу да фармиме малко кварц. Не се чудете, че тук няма кварц, защото в реалния живот, в истинския свят, наистина няма кварц. Зато и вижте сега тук. Направил съм дизайн на автоматична вършица врата, до която води до врата. Същата е върната. Тук имам един стак и 11 глоустон. И тук беше горе. Какъв то скварза? Сори хора, лекичко мъглична тук.
така. Сега. Окей, бе. Там по тавана има много кварц. Но сега пак ще ми трябва скелета, за да се кача горе. Да не падне. Сега. Още 6 кварц. И хора, не са чудете за коми кварца. Тук ще си правя кварц хотел. Мисля, че ще се получи доста як. Надявам се и на вас да ви хареса, като е готов. Ма, тук пък ще ми трябва тези 2 блокчета сега. Тази пак лама се разхожда тук наоколо. Значи тук нещо съм го сгрешил той. Този дизайн вече е клише, не се ползва много. Добре, тук пък сусънде магмата са доста добре. Отивам да разгледам моята велика колекция от Бойдисани овце. Ще им видя запирката, какво правят. Какво правят тук, бе? Защо сте притиснали червената овца? Ударих зелената овца и стана оранжева. Това ще готвим. Сега отивам да се направя такова. Глоустон. Качвам се горе. Аре, още аз се качим малко нагоре. И тук ще понаслагаме Glowstone. Да стане хубаво и светличко, когато идва нощта. Да взема да сложа малко Glowstone в момента да стане по-светличко. Добре, май останалия Glowstone трябва да го съм в честа. Мама ще ми трябва и нов чест. Но то запълнен бе, хора. Отивам да фармя такова. Ко? Това вече е тотален глич. Виждате ли той купч? Долу в мината търсих точно него, пък то било тук горе.
набавихме материал за честуватим. А, да. Това е накрайна тейбъл. Латка. Добре, сега тук крафтинг тейбъл да уча. За два честа ще ми трябват. И тук да. Добре, сега. Добре, тук имаме вече два честа. Един голям. Всъщност, то ще си много правилно стена. По печката и крафтинг тейбъл. Всъщност ще задържа кирката за сега. И това ще е край за днеска, хора. Надявам се мода ви да ви хареса. И ключа, който стана, доста е смешен. До скоро.